Правим. Слава да бъде на името Ти, Господи, благодариме Ти, че си ни привлекал към себе си, че си ни се открил, за да имаме тая преголяма надежда, Господи, която имаме, че Творецът и Господарят на Вселената е нашия Небесен Отец, че Твой единороден и възлюбен Син е нашият брат и приятел. Господи, Ти плати цената, Исусе, за нашите грехове. Молиме Те, бъди милостив, помилвай ни, благослови това наше събрание. Подари ни Твоята благодат, Твоя мир да царува в църквата, в домовете ни, в душите ни, защото света се е объркал, войни, побоища, разправи, Господи, не допускай това в домовете на християните и нека човеците да видят, че християните сме по-различни от другите и като видят, да потърсят причината, за да те намерят и те да станат наши приятели, братя и сестри. Господи, ние те молиме за България да ни опазиш от катастрофални наводнения, урагани, бури, духовни бури, опазини от катастрофални земетресения, защото земята вече се люлее като пиян човек. Молиме Те, Господи, да ни дадеш жажда за Божието Слово, защото ти казваш, който е жаден да дойде да пие. Молиме Те за нашите родини поплат. Привлечи ги към себе си, прибави ги към спасяващите си и не допуска нито един да си отиде от този свят без да е извикал помилвай ме, Господи, без да е записан в книгата на вечния живот, защото е страшно, когато в страшния съд, когато от голямия бял престол ще се кажат думите, нямате записан в книгата на живота. Господи, милост за нашите роднини, милост за болните, милост за изстрадалите, милост за уния, които търпат унижения, гонения, хули, заради Твоето име, Господи, смили се, молиме Те, помогни ни да приемаме Твоите чада заедно с техните недостатъци, с техните скърби, болести и страдания, да ги приемаме и да бъдем като милостивия самарянин. Преди всичко ни помогни и ние да се пазим от фарисейския квас, да не помислим, че сме по-важни от другите, да погледнем с презрение на другите така теб, да те оскърбим. Смили се за нас, Господи, милост, милост покажи към българския народ Божий, защото живее в тъмнина и мрак, врачки, гледачки, баячки, екстрасенси, квизни и други лъжи. Лъжливи учители, измамници го водят насам натам. Господи, смили се за нашия народ. Молиме Те, благослови страната ни, благослови сега и управниците. Ти виждаш, че не знаем кой от тия кандидати е благословен от Теб, кой от тях признава, че Ти си Божия Син, Исусе. Молиме Те и все пак измежду всички тях да бъде избран най-малко покварения, най-малко озлобения срещу църквата, който да не е против християните, да не е против църквата, макар и да не е християнин. Молиме Те, Господи, бъди с нас, души святи, ръководи ни, пази ни, утешавай ни, помагай ни. Молиме Те сега, утеши и сестра Добринка, нейния съпруг, днеска е бил погребан. Ние Те молиме, Господи, да я утеши, защото е станало внезапно. Смили се за нейния дом, помилвай дъщеря й, помилвай снаха й, помилвай сина й и дай мир. Ти си утешителя, ние сме безполезни утешители, говори на сън, в нощно видение, утеши я чрез Словото си, Господи, да вярва и да уповава на това Слово, че
Ти си ни предупредил, че в дома на Отца има много жилища и Ти отиваш да ни приготвиш място. Моля Ти, Господи, да ѝ утешиш. Молим Ти за други наши брати и сестри, които се разделят със своите близки роднини. И опази ни сега от болестите, от грипните епидемии и други епидемии, които бърлуват и целия свят. Пази ни от всякакво зло и нека бъде Твоята воля и за това събрани и за тази сграда ние вярваме, че Твоята воля е тук да се събираме, да славим името Ти. Господи, и вярваме, че това е Божи дом, където си събираме Твоето име. Освети това място, бъди с нас и ръководи ни. Моля Те, ако Растанислав го води някаква друго желание и намерение, моля Те да го да му помогнеш да не се отклони нито наляво, нито надясно. Както си предупредил и Исус Навин, така и нас ни предупреждаваш и ние желаеме, ако се отклонява някой от нас наляво и надясно, изобличавай ни да се връщаме в истината. Слава да бъде на името Ти, благослови ни Господи, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, употребявай ни за Твоя слава в утрешния ден, където и да отидем. Бъди с нас и тази вечер молиме Те, ако има болни, страдащи души, допусни ги, Душе Святи, чрез силата на изцелението в Исусото име, развържи ги, освободи ги, утеши ги и цели ги, Господи, за да се слави Твоето име, поклон на името Ти, Свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин. Когато се молеше за тази сграда, се казва, ако някой посегне на тази сграда, жестоко ще пострада. Амин. Господа. Кажете някоя песен, на която я знаем. Има сила. 78. Чудотворна мощь во Христа скапа.
кръвта на Христа и баси.
Това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родители, неблагодарни, нечестиви, без семейна обич, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече сластолюбиви, а не боголюбиви, имащи вид на благочестие, но отречени от силата му, тоже от такива страни. Защото от тях са ония, които се вмъкват по домовете и подмамват обременените с грехове женища, водени от различни страсти, които всякога се учат, а никога не могат да дойдат до познаване на истината. И както и Яни и Ямври се възпротивиха на Мойсея, така и те се противят на истината, човеци с покварен ум и извратени във вярата. Но те няма да успеят повече, защото безумието им ще стане известно на всички, както се откри безумието и на тия двама. А ти си последвал моето учение и поведение при целна точка вярата ми, дълготърпението, любовта, твърдостта, гоненията, страданията, какви неща ме полетяха в Антиохия, в Икония, в Листра, какви гонения издържах и от всички тях ми избави Господ. Но и всички, които искат да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат гонени. А нечестиви човеци и измамници ще се влошават повече и повече и като мамят
и бъдат мамени, а ти постоянствай в това, което си научил и за което си бил убеден, като знаеш от какви лица си се научил. И че от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вяра в Христа Исуса. Всичкото писание е Богом вдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършенно приготвен за всяко добро дело. Амин! Така, може да седнете. Ние се чудиме какво става сега. На нас ни се сърдат, че говориме, че трябва да се събудиме, да се оттърсиме от тия пороци. Но и ние трябва да внимаваме как се отнасяме към такива човеци. А вижте тук заповедта е: отстранявайте се. Отстранявайте се. Защото ако се опитваме ние да ги превъзпитаме по наши модели, нищо няма да се оправи. Първата дума, която е употребил апостол Павел, сребро любими. И вие знаете какво става сега в момента по църквите, се проповядва финансов просперитет. За какво? За да се угоди на сребролюбивите. Не се притеснявайте, това е нормално, нали, че станете богати и така нататък. Сребролюбиви! И за това и също себе любими, обичащи себе си. Ние сме по-прави от другите, ама не сме по-прави, защото никой човек не знае толкова много грехове, колко знае за себе си. Като си спомни от дете какви пакости е правил, не може да каже за другия, че той ги е направил повече, макар че може за някои да чуем, да знаем, че е извършил голямо престъпление, че е извършил нещо много голямо зло. Но ние знаем, че и начало на всякаква попадение и всеки грях е гордостта, която ни отдалечава от Бога и липсата на страх към Бога. А човеците ще бъдат също така надменни и горделиви. А себелюбиви, надменни и горделиви, то е един дух на гордост. И тогава горделивите и надменните мислят, че имат право да хулят това, което не разбират. И като почват да хулят, идват наказанията, тогава пък почват да роптаят. Защо на мен това ми се случи? Защото хулиш. Защото не знаеш какво говориш. И че Бог поругаем не бива. И когато се хули Бога или Неговото служение, или Неговите хора, или Неговите служители, следват наказания. Освен това ще бъдат неблагодарни. Никога човеците не са били толкова неблагодарни. Ние виждаме какво става около нас, помагаме на някои хора, те след това ни отвръщат с омраза, отвръщат ни с подигравки, да не споменавам имена, помагаме им, даваме, те сега се подиграват с нас. Ето. Тия наивници, тия будали, дадоха ни толкова пари да ни помогнат. Какво значи? Неблагодарни, непокорни на родители. Непокорни на родители и също неблагодарни към родителите. Нали, родителите се грижат към майките, носила го е 9 месеци в отровата си, кърмила го е, къпала го е, обличала го е, грижа, треперала е над него и той накрая набие майка си. Или хули майка си. Непокорни и неблагодарни към родители. Без семейно обич, виждате какво става.
Никога не е имало толкова разводи, колкото сега в момента. Никога не е било това. Аз съм го повтарял много пъти, че в съдебната палата има някакви архива, в която е записано, че 1900-та година в България са извършени 6 развода. И 6-те развода са били в Русе, защото Русе е бил център на театралната дейност на артистите. Главно са се пренесли от Европа в Русе по Дунава и там са започнали да внасят тая култура, в която хората да се развеждат. А един пощальон там, който разнася служител в съдебната палата, веднъж каза, че само за един ден е разнесъл 2500 покани за развод само в София. Да не говорим за България. Без семейен обич. Един дядо пътувахме в влака и заговорихме така за този въпрос. Той казва, едно време, ако некои изгони жена си от дома, тя е готова, вика, през комина да се върне и да се върне в дома си. Сега само чакай да й кажеш една дума, айде, надига се и заминава. Защото беше привързана към семейство. В неделя чух един пример за един свят човек, нека светия, нали, то канонизират отшелник. Помислил си, че той е много праведен, нали, пости, моли се по цели нощи, пази се от света, пази се от греха. Обаче Господ му казал, долу в селото има две жени, които са по-праведни от теб. Как е възможно? Възможно е. Слиза той, търси жените. Кои са тия жени? Ето тия две жени. Е търви. Подал това братя. И ги пита. Той ги пита. Вие какво правите за Господ? Те отговарят. Нищо. Какво? Ма нищо не прави за мен. Е как така? И така. Нищо не правим за Господ. Е как живеете? Еми така живеем. Живеем в мир, покоряваме се на мъжете си, обичаме децата, уважаваме свекъра и свекървата, всички сме в едно семейство, когато каже свекъра, всички слушат и изпълняват. Това е. Какво значи? Това е пример. Бог не иска от нас да правим велики чудеса, много велики. Що? Защото Бог ги е направил великите бе хора. Бог е направил великите чудеса. Какво ще правим ние сега? Велики чудеса. Да смайваме хората. Това не го иска. Иска да се обичаме, да изпълняваме Неговия завет. Жените да се покоряват на мъжете. Мъжете да обичат жените си, да ги утешават, не да ги хапат. Нали? Да ги утешават, когато има трудове, когато има болести, недоимъци и така нататък, едни и други да се утешават. Обаче, погледнеш в телевизора и видиш какво става. Жената се налага, тук аз командвам, мъжът ми казва, ти ли ще командваш, ти ще ми кажеш, и войната е почнала, и защо? И накрая, на краищата, и двамата наранени. А Господ го е наредил. И то е много простичко. Жената да се покорява на мъжа, мъжа да има страх от Бога да се покорява на Бога, да обича жената и децата си. Децата да слушат и да изпълняват това, което родителите им нареждат. И в този дом е мир и радост. Обратното е война.
Обаче човеците казват, ние сега искаме еманципация. Жените да имат право да командват, мъжете да им се покоряват, когато жените кажат това да бъде. Децата знаят вече от 2 годишни сядат зад компютъра и знаят повече от баща си и майка си и може да не се покоряват на баща си и майка си и става бъркотията. Идва анархията. Идва анархията. И вижте сега, ние се стараеме тия хора и лично мене ме укоряват много за това, че съм бил наранил много хора. Даже и тук някои сестри, сестра Ваня каза, че те вече няма да идват. По интернет също ми се обаждат. Вие ни хапете, вие ни укорявате, вие ни не знам какво правите. Обаче вижте какво става тук. Себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, колители, непокорни, неблагодарни, нечестиви, без семейен обич, непримирими клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече сладство, любими, а не боголюбиви. И заповедта каква е? Отстранявай се от тях. Това е заповед. Тоже от такива страни. Отстранявай се. Като го видиш, няма да го оправиш. Няма да го поправиш. Сега при възпитанието учителите знаят, постоянно говорят учителите, понеже се срещам с учители, трябва да научим децата на такъв модел на такова възпитание. А пък другите па на такъв модел. И вижте, че тия модели са се мъкнали в църквата. В Конгрешанската църква има един модел, в Баптистката друг модел, 50-та трети модел, Божия църква четвърти модел, Православната църква още по-специален модел, Католическата друг модел. И какви са тия модели? Човешки модели. Всички тия модели са човешки. Човешки модели. А Господ иска това. И това иска. Да почитаме родители, да почитаме възрастните хора, да помагаме на младите, старите жени да възпитават, да учат невестите как да почитат и да се покоряват на мъжете си. Старците също да обичат внуците, да ги съветват, да ги учат. Това иска Господ. Не иска велики работи. Не иска обаче какво правиме ние сега. Това, което аз виждам. Не ги интересува какво е поведението на децата им. От децата искат да им донесат шестици. Другото не го интересува. Шестици. Всичко възможно правят. Имах един братовчет, който беше преподавател. Аз съм го казвал сигурно това пример. В университета и негов колега, доцент, го поканил в банкер. И той като отишъл и като погледнал огромната вила, казал, бе, ти нали взимаш по-малка заплата от мене, бе, откъде? Абе, Стоянов, ти си много наивен, викам. Откъде? От студентите. Е, как от студентите? Е, има си, вика, тарифа. За тройка 100 лева, за четворка 200, за петица 300, за шестица 1000. Това е положението. И от това нещо е направила огромната вила. И после тия, нали, учени, какво ще стане с тия учени? Ще станат доктори и какви доктори? Ще станат инженери и какви инженери ще бъдат? Един мой роднина там, сина му трябваше да дипломира медицина, обаче нещо не вървяха нещата и той ми казва, а, оправихме работата. И ми казвам, как я оправите ви, Петре? Ами, занесох, вика, там на професора едно печено агне и работа се оправи.
печен от лагере, оправирал. И сега той доктор утре ще ми лекува. И постоянно, айде остави ги тия така света. Постоянно ми се обаждат и вчера ми се обади една сестра. Да се молим за еди коя си, защото е на изпит. Но викам, как че е на изпит, тя не е учила нищо и ние се молим Бог да й пише там професора 6 или 5. Ти даваш ли си сметка какво иска? Не, тя после ще се усъвършенства. Но нали трябва да научи материала, бе? Не, вие се молите там на Булен на Ливада да й пишат петица. Ами нема да се молим. Ама защо, бе, брат? И след като завършат висшето образование, сега почват да се молиме за дъщерите им, особено за дъщерите им, защото са решили, това са вярващи семейства, не говоря за света, са решили да се оженят за буддист, за мюсюлмани, за антихрист, за нена, и сега да се молиме да не стане този брак, да не се получи. Ама не може да се молиме, защото ставаме чародеи. Те са се влюбили там двамата и какво ще стане? Какво ще стане? Ние не можем да им се бъркаме. Господ дал свободна воля. Не, Бог да разтури тая връзка. А това е чародейство. Това е чародейство. Защо да я разтури? Защото пред цялото време на учението и наследването ти, майко, не си говорила на дъщеря ти. Ти не си говорила, че да се ожени за мюсюлманин, за буддист или за антихрист. Ставаш предателка, предаваш вярата си. Хората са умирали такива християнки, но не са си предали вярата. Ти сама от тия си предава. Не си говорила, защото за тебе е било най-важно да се дипломира. Най-важно да завърши висшето образование. И ми казват, не си прав, брат Петър. Защо да не съм прав? Аз знам. Познавам хора, които са дърводелци, монтьори, шлосери, обощари и живеят щастливо, смирено, кротко и са блажени. И познавам много професори, които не са щастливи. Доценти, които не са щастливи. Директори, които не са щастливи. Бият се и се карат. И при техе, в техе е така. Защо? Защо става така? Затова го пренасам и към църквата. На много свещеници, на много пастири, децата им, какво става с тях? Тя ми се сърдат, нали? Дядо му пастир, баща му дякон, чичо му дякон, той от християнин весело го познава, стана будист човек. Знаете ли какво значи това да станеш да... Това знаете ли какво се нарича? Вероотстъпник. Такива хора са вероотстъпници. Или става атеист, вероотстъпник. Става мюсюлманин, вероотстъпник. Вероотстъпник, отстъпва от вярата си. И каква полза, че е завършил висше образование, каква полза, че е завършил в Индия или в Америка или в Москва, каква полза от това, като е станал вероотстъпник. А такива ще бъдат последно време. И затова познаваме, че е последно време. Ето, познаваме, че това е последно време. Другото зло е, че са без семейно обич. Те не искат да се венчават. Защо не искат да се... Ами защото при развода няма да харчат пари. Само казва, айде, чао и готово. Иначе трябва развод, трябва да се плаща на адвокати, трябва да се плаща на вещо лице, да им гледа имотното състояние и така. А така си казват, айде, чао и готово. И ме убеждават ме миличките, че венчавката била дошла чак 1900 година и 1800 и не знам коя си. Така ли е? Така ли е? Или не е така? Какво каза при разговора на кладенеца Исус Христос на самарянката? Иди доведи мъжа си. Няма мъж. Право казваш, че нямаш мъж.
Защото петима мъже си водила и нито един не ти имаш. И той, дето го водиш, и той не ти имаш. Е, защо не имаш? Нали живее с него, нали спи с него, как да не имаш? И не имаш. Не е озаконено, не е венчан. А ти учители казват, 1890-та, 1900-та почнали хората се венчават. Това е лъжа. Лъжа. А ти вика много често почнано употребяваш тази дума лъжа. Ама лъжа е. Лъжа е. Защото Исус и каза, че не са и мъже тия. Кога ще стане мъж? Когато в Кана Галилейска отидаха и ги благослови Господ тогава. Когато идат и се венчаят. И сега проблеми. Ние в неделя бехме в Благоевград. Момче хубаво, на 10 години, красиво, хубаво. Аутизъм. Удра се, вилнее, сам се наранява. Какво става? Венчани ли сте? Ами не сме венчани. От колко години вярата е? Ами от много години от деца. Защо не се венчахте? Защо? Айде, некои ги се оправдават. Един ден бехме в Хисара. И се наредили, аз съм и казал това примерно, наредили се цела редица майки с деца. И аз се моля за тия деца. За първото дете се моля и усещам помазание. За второто дете се моля помазание, сила върху тия деца. За третото дете се моля помазанието се оттегли. За четвъртото дете се моля помазанието се оттегли. За петото дете се моля, помазанието се оттегли. За шестото няма помазание. За седмото отново дойде помазание. И аз им казвам. Родителите на това дете и на това дете и на седмото са венчани. Вярно ли е? Вярно. Вие не сте венчани. Вярно ли е? Вярно. Вярно е. И тогава една сестра стана от ромите и каза, мога ли брат да кажа защо е така? Кажи се. Защото нашите хора умишлено не се венчават, за да може да получават помощи като самотни майки и да ги дават на мъжете, те да ходят да пият кръшмите и да се върнат да ги бият. Ето това става при нас. Затова. И тия хора вярващи ли са? Но викам, вие вярвате? Ми вярвам. И що ми се венчава? Е, за кого се венчава? Без семейно обичество. Защо? Заради какво? Заради сребролюбието. Заради парите. А детето ти няма да бъде благословено. Ето аз ви казвам, това беше в Хисара. Тия деца ще бъдат благословени. Аз се моля за тях и сила идва върху това. Сила върху това. Няма тук сила за тия деца. Защо? Защото има Слово Божие. Роденото от блудство до 10-то поколение да не влиза в Божието общество. Да не влиза. Айде, това е Стария Завет, Новия Завет имаме шанс. Да се кръстат, да се покаят, да се венчаят. Има шанс в името на Отца, Сина и Святия Дух. Ама защо лишавате децата си и затова толкова деца се раждат? Съветвам ви да отидете в Луковит и да влезете в този дом за деца с различни родилици, така с различни недостатъци, да видите какъв ужас е. Какъв ужас е! Деца без ръце, деца без крака, деца без... Абе ужас! Ужас! Запомнил съм едно момиченце, ръката му, е тук дланта му, е тук, е тук има длан, тук, на работа. И то милото вика, вземи ме, вземи ме, моля ти се, вземи ме. Тук му е ръката. Други без крака, влачат се по земята, бутат, е така. Ужас! Защо е така? Защо? Поради греха. Без семейно обич, това е истината. Ама брат Петре, не ни обиждам. Ама не ви обиждаме, хора. Не ви обиждам. Защо? Защо са без семейно обич? Ами защото не се женат от любов. Те се женат по интерес. Женат се
заради кариерата, нали, ще се ожени за някакъв големец там. Или ще се ожени заради парите му, заради богатството му. И после ще срещне някой по-млад, по-красив или по-богат. И изневярата я счита за нищо. А после има сега, има и после. Когато се върши гереца, това е сега. А после има последствия. И ние се чудиме, оле-ле, какво става? Хората са невъздържани. Виждате ли, че и в църквата са невъздържани хора. Не могат да се въздържат. Стават, скачат. Почват да се карат, почват да се препират. Нали, в неделя в Дупницата, ама аз им говоря, и те скачат. И това не е така. Сестри, това не е така. Това е стария завет. Казах им за това, че жените, когато са неразположени, не трябва да докосват Господната чаша. Защото знаете какво става тогава и какво представлява Господната чаша, кръвта на Исус. Това е Стария Завет, това не е така. Ма не само те, в Конгрешанската църква същото го твърдат. Ти си Старозаветен. А опитайте, аз съм свидетел пък на такива хора, които много жестоко пострадах и Господ каза, че няма да ги изцели. Че няма да ги изцели, защото вземали Господна трапеза нечисти. Няма да ги изцели. И си заминаха. Заминаха си. Затова го казвам, за да ви предпазя. А не, че искам мен, това ме интересува. Ние не можем да спрем никого. Всеки да изпитва себе си дали е във вяра. И тогава да пристъпва. Защото Бог е любов, верно, ама и огън, който пояжда. И аз съм видял как Божия огън пояде много хора, които го подценяваха, които хулиха, които не знаеха какво говорят. И сега скачат по същия начин. Не е така. При нас не е. При нас може всичко. И така, ето тук се говори и за нещо друго. Има хора, които имат вид на благочестие, но са отречени от силата. От тях са някои, които се вмъкват от умовете и подмават обречени, обременените с грехове женища, водени от различни страсти, които всякога се учат и никога не могат да дойдат до познание на истината. Нали, аз ви казах това пример един път. Това човек го познавах, че с него сме ходили да се молим за болни и трябва да ви кажа, че от 100 тежко болни хора той се представаше за пророк, но в действителност използваше един и същи метод, нали, да говори с болните. Болен си, защото си изневерил на жена си. И той вика, ами вярно е. Болна си, защото си изневерила на мъжа си. Ами вярно е. И ви казвам, че от 100, само 3 мъдуши казаха, че не е вярно. За тази жена съм се оженил. Друга жена не познавам. Мъжа ми ме взема такава, каквато ме е родила майка ми. Имахме 10 години брачен живот, замина на фронта, убиха го. Друг мъж не познавам. Само 3. Вие чувате ли какво говорите? Без семейно обич. Мъжа ми каже нещо на кривите, айде заминава. Ама това са хора, които се представят за вярващи. Да не говорим за невярващите, какво е там. Да не говорим и оле, защо сме болни. Затова сте болни.
Омагьосана съм. Бехме във Варна там. Викам, знаеш ли защо си омагьосан? Защо? Ама защото си изневерила на мъжа ти и си изневерила с семейен мъж и жената на оня мъж ти е направила магия и магията те е хванала. Ами вика, вярно е. Вярно е. Ти си отишла там да усмирняваш едно семейство. А оная жена си пази семейство. И те е проклела и проклятото те ударило. Това е станало. Ели пък, ограбил си едно сираче, ограбил си една вдовица и тя те е проклела и проклятието ще удари. Това е положението. Ма не, нали Бог е любов? Той е любов, ама и огън, който пояжда. И огън, който пояжда. Имаше тук една сестра. Между нас, която си премина, отиде си от този свят преди няколко години и ние отиваме да се молиме за едно болно дете, обаче това дете не пожела да отидеме при него, защото то се е родило, значи, някакво страшно, в страшно състояние и не иска хората да го виждат. И майката ми казва, една ваша сестра ме запозна с един арабин и каза, че той е християнин, той се оказа, че е мюсюлманин. Забременах от него, родих това дете, ненормално дете, той ме зараза, заряза ме и когато тук и казахме, сестро, покай се за това зло, което си направила на тая жена, знаеш какъв е, и тя каза, това, което говорите, не е вярно, тя ме е наклеветила. И след няколко дни си замина. И какво значи това? Няма страх от Бога. Вие си спомняте, две жени, Мара Пашова и една друга сестра, е там застанаха. И тая казва, Мара е магьосница. Она вика, не, ти си магьосница. Тая е магьосница, тая е магьосница. И аз казвам, питам ви във Божието име, млъкнете сега, и кажете истината. И те си повториха историята. Мара Пашова е магьосница. Не, она е магьосница. И другата, след може би една седмица, внезапно си замина. Защо? Питам ви Божието име. И сега не смея да попитам някой Божието име. Защото обвинява невинен човек. Обвинява Мара Пашова, че е магьосница. Абе викам, не знам. Може и да е магьосница. Де да знам? Аз не знам. Сега бехме неделя в Дупница, молиме се за една жена, болна, има рак на подмишница, туморно образование, обаче пастира казва и тя е баяла там на внучката си и внучката е болела главата и тая сестра е от 50 години в църквата, в Божия църква, баяла е там на момичето и му минало главата. Пребаяла и минало, а сега тя е болна от рак. Ми баят, това са бесова прошателя. Призовават някакви демони и им казват... Мълчи сега, искаш да знаеш и искаш ти да обясниш, така ли? Еми млъквай, млъквай, миналото събрание тук се обаждаш три пъти без да съм ти дал дума. Може да попиташ и да млъкнеш. Какво правят? Баячите, какво правят? Тие, които правят муски, какво правят? Пишат на муската. Сатана, отстъпи от този човек. Отстъпи от този човек да бъде здрав. А когато умре, душата му е твоя. Това е баячите, това правят. И човека може да оздравее времено и след това душата му е при дявол. Баячи, врачки, екстрасенси, сега ще изцеля с биотокове. Не може, ето чувайте ме добре. Най-големият екстрасенс, специалист по екстрасензорна корекция
се нарича професор Лазарев Руснак. И той казва, не може с лазерна корекция да се лекуват болести, които са дошли поради извършването на смъртен грех, защото лазерната корекция не може да прости греха. Ако корекцията се извърши, ръката е болна и човек оздравее, утре ще се разболее от същата болест крака или нещо друго. Той го пише в неговата книга. А хората тичат при екстрасенсите. Сега с космически сили, имало космически, има, всекакви сили има. Вселената е пълна с сили. Центробежни, не знам какви сили, към всяка планета има сили, всяка звезда има сили, така нататък, но те нищо не правят. Силата на кого е? Силата принадлежи на Господ. Силата принадлежи на Бог, на Господ. Веднъж, вчера, видях, това е брат Димитър, дойде дома усмихнат. Брат Петре, ходих при сестра Катя, на брат Янко жена му, тя има дарба на тълкование, пророческа дарба. И питахме, вика, духа, то Петър Велев има ли сила? И духът говори, Петър Велев няма никаква сила. И викам, добре ми е казал духа. И ти защо се моли за болни? Еми моля се, защото Господ казва, а повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Затова се моля. Ема ти нямаш сила да изцеляваш болни. Че кой ти казва, че аз ги изцелявам? Може ли, викам брат Димитре, да ми кажеш как завършва молитвата Отче наш? И той вика, мога. Защото е Твое царството и млъкна. Ме викам, давай нататък, къде? Ами и силата. Е, чия е силата? Чия е силата? Не, силата е на Берихин. Силата е на еди кой си. Нема такова нещо. Нема, не се заблуждавайте. Защото е Твое царството и силата и славата. Край. Това е положението. Не се заблуждавайте от тия фалсификатори, защото идва видов ден и много хора ще тръгнат и ще се чудат как така се случи с тех, че се отклониха. Какво стана? Тие човеци, които се мъкват по домовете, но има такива и мъже, но има и жени такива, които се мъкват по домовете. Обаждат ми се от морето там, от един град. Брат Петър, е дошла една проповедничка тука. Проповядва много смело. Викам, добре, слушайте, я само имам един съвет към вас. Какъв съвет? Пазете мъжете си. Пазете мъжете си. Аз знам колко мъже са изповядали пред мен, че тя им е била любовница. И проповядва. И проповядва. Пазете мъжете си. Същия случай беше с един пророк, който беше също от Божия църква. И питат брат Борис, покойния. Брат Борис е, абе дошъл е в нашото село, там един пророк. Еди, кой си? Ами добре, ама внимавайте, пазете жените си. Пазете жените си. Какво е това? Ето ги. Мъкват се по домовете и съблазняват неукрепналите души. Тук ги нарича апостол Павел женища. Това е истината. Ма защо това трябва да го говориш? Ама да го говоря, защото е истина. Това е истината. Казвам. Еми да, изневерих. Еми да, изневерих. Еми да, една мръсница ме съблазни. А ти защо се съблазни?
Но всичките ще върват от поквара към поквара, извратени и ще бъдат извратени във вярата. Но те няма да успеят. Защото безумието, както стана на Ян и Ямри, ще се открие и тяхното безумие. А ти си последвал моето учение, поведение, прицелна точка на вярата, дълготърпението, любовта, твърдостта, гоненията, страданията. Каквито неща ме сполетяха в Антиохия, в Иопия, в Листра. И какви гонения издържах. И от всички тях ме избави Господ. И така ние трябва да последваме съвета на апостол Павел да търпим. Да бъдеме, следваме неговия пример и примера на апостолите. Нашата прицелна точка е спасение на душите ни. Да имаме дълго търпение, да имаме любов и към най-големите грешници. Да бъдем твърди, защото с твърдостта си ще придобием душите си. Твърди срещу изкушението. Твърди. Решителни, когато трябва да скъсаме с... Казвам истината, че библиотеките на християните са пълни с богохулна литература. Вчера, в неделя, отиваме в Дупница, една сестра е, може би, от 50 години. Моята библиотека няма такава книга. Димчо взима една книга и се оказва, че това е книга на великия български писател Елин Пелин. Дядо Матейко и отвори и почна да чете. Дядо Матейко пита Свети Петър, има ли в небето кръчми? Няма. Ей, какво е това небе, какъв е това рай? А може ли в небето да си взема и магаричката? Не може магаричката. И продължава. Свети Петре, абе нашия поп умре там, той в рая ли? А не, попа е в ада. Попа е в ада. Това е мнението на Елин Пелин. Нали? И така нататък. Подигравки, изопачавания, присмех и викаме, сестро, ти каза преди малко, че такава книга нема в твоя дом. Ема отде да знаме, нали, Елин Пелин? Печката и гори. И отвори печката и я хвърли вътре. Ама това е великият български писател Елин Пелин. А така е. Велик. Велик е. Обаче подигравки с вярата, подигравки поснаха ни там нещо за някаква книга на Джос Майер. И тя казва, царувайте, брати и сестри, царувайте, вие сте царе, царувайте. Така ли говори Исус? Така ли казва Исус? Царувайте, дръжте се като царе. А какво каза Исус? Като какви да се държим? Като слуги. Не като царе, а като слуги. Вие казвате, че аз съм Господ, нали? Апостол. И така, аз, който съм Господ, сега ви мия краката и вие сте длъжни едни на други да миете краката. Миеме ли си краката? О, това е едно време било. Това е от минало. Няма, какво сега си миеме краката? Няма такива рове. И говориме, и съдиме, и знаеме. Абе, това свети Иван Кронштадтски, той дали е бил светия? Свети Иван Кронштадтски, като отиде на църква, и там са дошли в Кронштадт хора, боси, той си събува неговите обувки и обува другия.
Измива им краката, мия краката на църквата и тогава се качва да проповядва. А не се е държал като цар. Но Бог го е ръководил. Отива да му се присмеят двама журналисти, айде да идеме да си поддрънкаме малко, да се попрепираме и да си поддрънкаме с батюшката. Отива там в църквата, посреща ги клесарката, заповядайте в канцеларията, дава им по една чаша и по една лъжичка. О, и чай ще има. И те чакат, чакат, чакат. Къде е батюшката? А батюшката отиде за Санкт Петербург. Ма нали ние дойдохме да говорим с него? А вие не сте дошли да говорите с него. Вие сте дошли да си подрънкате. И той каза да ви дам по една чаша и една лъжичка и да си дрънкате. И дрънкайте си. Дрънкайте си. Откъде знае батюшка? И Святия Дух му е казал. Тие идват да си подрънкат. И така ние трябва да следваме неговия път на апостол Павел. И какво да се приготвиме? Ами да се приготвиме да ни хулят, да се приготвиме да ни гонат, да се приготвиме да ни нараняват, да страдаме заради вярата. Защо? Защо така казва Исус? Господ Исус казва, ако мене гониха и вашите гонят, ако мене намразиха и вашите ви намразят. Кога ще ви намразят? Когато говорите истина. А когато се стараете лицемерно да се нагаждате на тоя, тоя говори едно, ти на него, после по-не говори обратно и на него се нагаждаш, е тогава няма да те гонят. Ама Исус казва горко ти. Горко ти! Ако всички човеци кажат за тебе, че си добър, горко ти, защото така говореха за лъже пророците, когато всички човеци казват, той е добър. И затова не се страхувайте, когато чуете, че някой ви наранява. Сега, верно е, трябва да бъдем внимателни, особено с новите душички, които прекрачват прага на църквата. С тях внимателно, да не ги нараним, да не ги... има неща, които не може пред... Нали, напоследък ми се обаждат по... Нали, по скайпа и така и по телефона. Брат Петре, много си директен, ще разпъдиш хората от църквата. Много си директен. Имаше случай, когато Исус изобличаваше директно. Ние четахме тук от първото послание на Тимотея, изобличавай ги пред всички, за да има страх. Защото ги изобличиш на съвет, те не се страхуват. Все едно нищо. От тук минало и от тук излезло. А като са пред всички, ще се засрамят. Ама някои ще се обидат. Ще се обидат. И затова трябва така да ги изобличаваме, че да не се нараняват и да разберат, че това, което го говорим е за техно добро, защото каква полза, когато ги гаделичкаме, и аз съм свидетел на тия хора, че не съм ги изобличил. И след това те са били осъдени. И са пропаднали и са заминали. Защото не съм ги изобличил, ако бе ги изобличил, ще ги да се замислят. Щеха да ми се ядосат, щеха да се развикат, да крещат срещу мене, но можеше да се замислят. А кое е по-важно? Да ме величаят, да ми ръкопляскат и да отидат в ада или да ми се разсърдат, да ме хулят, но да спасат душите. Да се върнат от грях, да остават пороците. Има пороци, които сами не могат да... Ето, вчера бехме при един брат, вярваш, нас брат вярва, познава писанията, новороден, кръстен, обаче вечерно време рекинката си я пива там някакъв грамаш, не може без нея, не може без цигара. Един ден дойде
събранието един брат и почна да се, нали, помоли се, че има някакви нападения, нещо, някакви демонични нападения. Една сестра стана там и каза: брат Петре, не мога вярвай на тоя, защото го видях там, че се скри зад църквата, вика, и запали цигара, пуши. И викам: пушиш ти? Ми пуша, бе, моля ми се, бе, не мога да се отказва, бе, крия се, да не ме видят християните пуша, бе. Добре, бе, хойто, момче, бе, излез тук, искаш ли да се откажеш? Можеш и не мога. Можеш да не мога. Айде да се молим за теб. Молихме се, дойде на другото събрание, викам: въобще не ме интересуват цигарите. Не ме, освободен съм. Това е. Къде се криеш? Ама ние бързаме да ги осъдиме. Бързаме да ги осъдиме. Имаше случай, когато Исус викаше настрани. Може би вие се чудите, защо като се наредат хората тук и аз ги питам на ушко да ми кажат какъв им е проблем. Знаете ли защо? Защото брат Христо ги снимал там и насочва камерата точно към този човек, дето има проблем. И ние, а не само ние, а тия, които ни гледат нашите предавания, сега от любопитство искат да видят този нещастник какви грехове е надробил, та е станал толкова грешен. Любопитство! Това иска да види народа. Иска да види и да каже: ето, видехте ли го, затова е болен. А че той ги върши същите, затова не се сеща. Затова не се сеща. И затова с нощи говорихме пак с брат Христо: не насочвай камерите точно там сега към човек, който се кае. Не насочвай там към. Това е любопитството, неговото и любопитството на хората, да чувъркаш любопитството на хората. Журналистите казват: няма добри новини. Хората не обичат добрите новини. Питат ги: абе, няма ли в България да е станало нещо добро, па да го покажете? Абе, има, станали са много добри работи, но хората не ги интересуват добрите работи. Те ги интересуват лошите работи. Те ги интересуват кой, къде е катастрофил, какво си чупил главата, къде са били, къде са развели. Това хората ги интересува. С това се хранят. С това се хранят. А добрите неща, какво толкова е направил някой добро, голем работа. Нека това да не бъде между нас. Да не се храниме с тия работи, но да бъдем внимателни. Внимателни и за това, когато не ми се чудете, че ги питам хората, но понекога, когато някой каже: не съм сгрешил, нищо не съм сгрешил, тогава го изобличавам публично, защото лъже публично. Той лъже публично, че не е сгрешил, и като го питам: това прави ли правих, това прави ли правих, едно и не си сгрешил. И затова ми се обаждат и викам: а ти публично не трябва да ги изобличаваш, трябва да ги извикаш насаме, да им кажеш тихичко, а те публично може ли да лъжат? А те публично защо лъжат? Не съм се грешил, аз ви казвам какво става с мен в духа ми. Когато някой изговори пред мен гносни грехове, ама гносни, в мен идва съчувствие и ми идва да го прегърна и да го разцелувам. Когато каже, че не е съгрешил, мен се надига гняв. Ама това е гнева на гнева на Святия Дух. Защото като човек каже, че не е съгрешил, прави Бога лъжец. Такъв човек казва: Господи, ти си казал, всички са съгрешили, ама аз не съм. Аз съм изключение. И ти, Господи, съжалявам, ама си избъркал, като не си ме е включил в тия, дето не са съгрешили. Всички са грешиха. Всички са грешиха, купом негодни станаха, извършиха гнусни дела, няма кой да прави добро. Това е Божие Слово и
Казвам го, че за съжаление онзи ден го каза този стих един мюсюлманин от Народното събрание. От трибуната на Народното събрание той го цитираше. Един мюсюлманин. А християните, нали сме християни? Защо някой не смее да стане да го каже? И какво трябва още да постоянстваме? Да постоянстваме в това, което той ни научил да се молиме, да проповядваме Словото, да се учиме цял живот и ние, да можем и други хора, които търсят Божието Слово, да можем да ги научиме. Защото казва, ако до сега вие трябваше учители да ставате, а трябва още да ви учиме с първоначалните учения, не пипа и не вкусва и така нататък. Вместо отдавна да сте преминали към изцеление на болни, възкресение на мъртви и така нататък. А Тимотей е знаел свещените писания още от дете и трябва тия стихове тук да ги научиме на Исус. Онзи ден прочетах един такъв съвет на някакъв брат. От детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вяра в Христа Исуса. Този стих трябва да го знаем на Исус. Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенствован, съвършенно приготвен за всяко добро дело. Тия думи трябва да ги знаем на Исус. И този човек ни съветва. Прочетете тия два или три стиха, по един, 10 пъти, затворете си очите и ги повторете и ще видите, че сте ги запомнили. 10 пъти ги прочетете. Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поука, за изоблачение, за поправление, за наставление в правда. Но в някои преводи може да има нещо разместено, така че няма значение, смисълът е същия. За да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършенно приготвен за всяко добро дело. Какво означава това? Всичкото писание. Ами четете го това писание, бе, брате и сестри. Изучавайте го това писание, бе. Не дейте изучава писанията на човеци, които пишат противно на това Евангелие. Или четете разни боклуци, измислици, литературна измислица. То е лъжа. Всяка литературна измислица е лъжа. Ама тя е измислена за да просвети хората. Как ще ме просвети лъжата ме? Как ще ме просвети? Ама ние сме прочели Библията. Ама вие сте прочели, ама давайте да ги учиме на Исус стиховете, защото идва време, когато ще ни вземат Библия. Всички Библии ще бъдат събрани от Антихриста и няма да ни разрешават да четеме Библията. Защото в нея пише за Господ Исус Христос. Ще измислят нови Библии. Ето, има вече такива Библии на еховисти. И те ги разпространяват из България. Затова внимавайте каква Библия внасяте в домовете. Внимавайте. Отстрани се от тях. На пазара в Младост служил един статив, икона на Господ Исус Христос, и две момчета проповядат. Християните от последните дни. Мормони. И аз им казвам, братя, защо сте изопачили писанията и защо сте изфърлили 19 стихове от Откровение? Защото на вас не ви харесват, нали? Защо сте ги изфърлили? Защо сте прибавили там? Ами, зависи кой как го разбира.
Ние така го разбираме, вие го разбирате как си искате. И аз си тръгвам от там и викам, добре, хайде, довиждане. И като ме стегна главата, нали, аз не си спомням да ме е болело глава до тога. Като ме заболе главата, ама ме стега тук обърш. Стегна ме, аз се прибирам, какво става, Господи, що ме боли главата? Главата те боли, защото ги поздрави. Чувате ли ме добре? Брат Петър Велев е консерватор. Какво казва апостол Иоанн? Такива, които изопачават писание, какво да правим? Да не ги приемаме в домовете си и да не ги поздравяваме. Една красавица идва на вратата ми и звъни с едно момченце. Може ли да влезна при вас да поговорим за Бога? А, вие сте вярващи, значи. Да. Но откъде Святия Дух веднага пък ми даде тая дума? Но ми се струва, че вие сте еховистка. Да, еховистка съм. Не мога да ви приема. Съжалявам. Ако се отречете от тая ерес, заповядайте. Не мога да ви приема. Защо? Защо така казва писанието? Не ги приема в къща. Не ги приема и. Нали ме разбираш, Панталей, за какво става дума? Защото Пламен ги е приемал, разправил се е там с тех, карал се е с тех и ти си ги приемал. И защо? И какво стана? Повярвах ли? Станах ли Христос? И аз, брат. Моля? И аз, брат. Еми, ето, виждате ли? Виждате ли? Спориме, спориме. Ама наивни сме, бе. Ние мислиме сега, заповядайте, елате, нали? Некви идваха, какви беха? А, от Корея. Аз мислам от Корея, от пастир Чови. Не, не, не. Вие викам, сигурно сте еховисти. Да. О, не, моето момче. С вас не искам да... Ама да поговорим. Нема какво да говорим. Нямаме какво да говорим. И вие сте се заразили с това квас. Това квас е опасен. И сега ще ме обвинят, както майор Николов ме обвиняваше. Нали, ти проповядваш религиозна омраза. Викам, няма религиозна омраза, просто не ги приемам. Ама вие трябва да бъдете толерантни, а викам, става толерантност по-настърна. Толерантни мога, ако са гладни, да им дам хляб, да им дам вода, но по-натам с вярата няма толерантност. И сега на децата разни, онзи ден ми донесаха някаква книга, някаква... Некъв, отначало там говорят за будисти, а после за не знам какви, те най-различни такива индийски религии. В едната религия са много крайни и са дали една снимка на един индиец, който си е вързал тук, така си е вързал някаква маска и тая маска я слага, да не би някоя мушичка или нещо да я глътне или да умърпи мушичката, защото в тая мушичка може да е, се е проводил някой брат. Нали? И като информация, нали, може да го знаем това, но не може това да се дава на децата. За какво, какво печалят тия деца от тия религии? И ето, много хора вярват така, други иначе и в крайна сметка всички вярват в един и същи Бог. Но не е верно това. Едни вярват в живия Бог, а други в мъртви богове. А други вярват в мъртви богове. Добре, брати и сестри, ще се молиме. Друго, ако не запомните, запомнете. Опитайте вкъщи и 16 и 17 стих. Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправление, за наставление, правдата, за да бъде Божия човек усъвършенстван, съвършенно приготвен или другия превод съвършенно годен за всяко добро дело. Писанието. Държте се за писанието. Добре.
Аз имам тук един списък, за който ще се молим. Не ги прибавям, с нощи го. Молиме се за сестра Натка от Ловеч, тя се обади вчера мисля, за има демонични нападения. За Юлиан, 10 годишен младеж, ням от аутизъм, от Благоевград, баща му е от 10 години в чужбина, оставил ги е тук с майка му, вярващи хора, обаче той си живее там. За сестра Райна има образование туморно подмишницата, да се молим за изцеление. За сестра Красимира от Левски Ге, да се молим за сестра Светла, проблеми с белия дроб, тя идваше тук в събота. За Добринка, сестра Добринка е тя там сядаше. Мъжа и внезапно е починал и днес му беше погребението. Разболял се, той е пенсионер. Разболял се и отишъл болен на работа. И когато сестра ми я питава, защо го пусна болен на работа с температура? Еми иначе ще го уволнат от работа. Но той е пенсионер, колкото го уволнат. Отива там, пада и умира. Болен си, няма да ходиш на работа. Ма ще му волна, няма да те волна. Ще ти дадат документ, че си болен, че си температура, че си. Не се плашете, бе, тоя народ е оплашен. На времето, нали, и аз се разболях, защото ме отровиха. Дойде човек от бърза помощ дома, даде ми 6 дни отпуск. Отивам в завода, директора каза да не ти заверявам отпуската, докторката там на завода. Викам голема работа, скъса ги, фърли ги там в кофата за буклук. И там ме пита един приятел, който беше в партийното бюро. Добре, не, не те ли е страх сега, че мога да останеш без работа? Ма какво ще ме е страх, бе, какво ме плашите, бе? И какво като остана без работа? Човек убие друг човек и отиде в затвора, осъдат го 10 години, лежи в затвора, излиза от там и пак живее и пак яде. Какво се плашите толкова? Ама сега ли намери да се разболееш точно преди нова година, когато плана е в опасност? Ами аз да умирам сега за вашия план. Разбирате ли ми какво ви говоря? Болен ли си, взимай мерки. Пази се, топли се. Защото се получават осложнения. От грип може да падиш бронхопневмония. Тая бронхопневмония да ти съсипе сърцето. Бъдете разумни, пазете се, обличайте се, краката в топли, но никой не слуша. Ето тия спасителите по планите казват, не тръгвай с един потник и с една риза. Тръгвай с 2-3 фанели, тръгни с 3 чифта чорапи, защото може да се намокнеш краката, може да настигнеш. Хората предупреждават, обаче никой не обръща внимание. Побебех на Витоша и настинах. И какво прави? Как така настина? Еми, изпотих се и надуха ме ветъра. Пазете се, бе, животните. И гледам аз, гледах кокошки, Панчо и Двал. Имам голема порта, такава, гърманна порта, обаче отдолу под нея духа. Кокошките се наредат там на порта и се препичат на слънце. Но като духне северен вятър, изместват и отиват там пред мазето, където къщата ги пази. Абе всички кокошки, е толкова им е главата и са по-разумни от нас. А аз слушам братя, сестрика, абе няма такива работи течение. Течението вика един ветър, духът е ветър и толкова. Духът е ветър и като те надуха и после оле.
Изкушаваме Бога по този начин. Внимавайте. И така Господ да се смени над Добринка, да я утеши. За съжаление нас ни объркаха днеска. Сина и казал на сестра ми в бакарена фабрика, ни от, в 11:30, отиваме в 11:30, няма такова погребение, няма погребение на Георги и се върнахме, не знаеме къде, може би вече в банка. И аз си казах, викаме, бе, питай там, обърни, аз нямам телефоните им. И днеска са го погребали, Бог да й даде, да я утеши, защото виждате, знаят тия, които са семейни, че като си отиде единия, половината като че ли е изчезнала от него. Отново се молиме за Методи, 21 години. Това момче много се грижиха родителите за него. Беше тежко болен, кръвта му имаше проблеми. Сега е нежен срещу майка си и баща си. За Йонка да се молим. На физиотерапия е подложена там, в болница. Възпаление на седалищният нерв. За Ивелина от град Игнатиево, те щеха да се обаждат. Не знаем какво е положението, болна от рак тази жена. За Добринка, 14 годишна, беше в кома в реанимацията. След молитвата казаха, че се е размърдала. Сега е в будна кома. Преместеница е в детското отделение. Аз имах едно видение, майката се обаждаше и сигурно като чу това видение, вече не се обажда. Аз имах едно видение за нея, за мъжа й, че носят трънни и бодили. Също и за детето върху леглото трънни и бодили. И ви казвам това, което е писано. Господ говори там в, ако не се лъжа, в пророк Исаия. Да, пророк Исаия. Ако некои ми покаже трънни и бодили, ще му обява война. Как се представяте? Бог обявява война на човек. Освен ако сключи мир с мен. Ако сключи мир с мен, и затова предлагаме този мирен договор. И мисля, че там, където казва, а нечестивите са като развълнувано море, извърст, което изсвърля кал и тиня. И по-надолу. Няма мир за нечестивия. А ние говориме, нали, точно тая глава е, нали, говоря, освен ако некой се съгласи да сключи мир с мене, казва го. Какво значи да сключиме мир с Бога? И да обещаваме, че изпълняваме Неговите заповеди. И не да си налагаме нашия инат и нашата воля, ние какво кажем, а какво Бог казва. Тогава сме в мир с Бога. Иначе Бог ще ни обяви война. И сега, той е превод на синодалната Библия. Ангелите казват, слава във висините Богу, мир на земята. Толкова. Мир на земята. Ама не има мир за нечестивите. Не може. А истинският превод е мир на уния, в които е Божието благоволение. На тех мир, на другите не може. Иначе казва, няма мир за нечестивите. Значи си противоречи слово. И са ги нагласяват ги нещата така, че да, нали, да сме борци за мир. И там мир ще имат и нечестиви, убийци, разбойници. Нема мир. Нема. Ето аз съм говорил с убийци, хора, които са убили. И писанието казва, до гроб ще ги гони съвестта. И те казват, няма мир. От цели нощи
се разхождам из улиците на София. Няма мир. Защо бе, брате, какво е станало? Ами, век би ячва в затвора, вика, изхубе градата на един поп. И когато течеше по брадата му кръв, той каза, нечестивецо, Господ казва, всичките косми на главите ми са преброени, Господ ги знае. Аз страдам заради греховете си, но за всеки мой косъм ти мир няма да имаш, докато ни на този свет ни нози. И вика, проклеме, така и няма мир, разбираш, и не мога да спа по цели нощ. Ами покай се, покай се. Ето ти изповяда греха си, каза, какво си направил. Сега викни към Бога. Помилвай ме, Господи. Не мога да викнеш. Защо? Защо не можеш да викнеш милост, Господи? И какво те държи? Духа на Антихриста. Не го той казва, но аз му казвам. Държи те духа на Антихриста, да не можеш да кажеш милост, Господи. Ето, чухте, той е брат Димитър. Предложи миналия път да се молиме за баща му, който е починал. И той казва, че му е казвал, таткове, кажи, помилвай ме, Господи. Кажи милост, Господи, помилвай ме. Той само ми казва, не, не, не. Абе, кажи милост, бе, не. И както вика, викаше не, лицето му се измени в едно страшно състояние. И мене беше страх да го погледне и така издъхна. Не, защо бе, човече? Защо заминаваш от този свет да не можеш да кажеш помилвай ме, Господи! Толкова ли е страшно да кажеш помилвай? Не е страшно обаче духа на Антихриста ги държи и не им дава. Не. Защо? Гордост! Гордост! Горделиви и себелюбиви. И така продължаваме надолу да се молиме за Калинка от Балчик и за нейния съпруг Йосип. Те са ходили на лекар, лекар е казал, защото имал някакви, не може да помни ли нещо, има проблеми с ума и с паметта. Ами вика, то вика, мозъка му е атрофирал. Лекарите казали, мозъка му. Колко години е 50 и него? Ма как ще му атрофира мозъка, бе? Що ги слушате? Ма идете на друг лекар. Ма сега ще му правим скенер, електромагнитна, какво беше резонанс. Ма направете и не бързите да вервате, бе. Викат ме на село при една жена и викат, Петре, ела тога, че баба Мария умира. Отивам аз там, викам, извикайте лекар. Ма лекара вика сега и два и вика, о, на колко години си? Ми толкова. О, ми те органите са атрофирали вече и си вземах това чоколата, вика и си отида. Ма как ще са атрофирали, бе, глупости, говори той, бе. Какво правите сега? Я да видя. През летото я завили с един орган. И като напалили печката вътре, ми викам, това аз тук ще ми запукне сърцето, бе. Какво правите, бе, хора? Я... Дайте тук два котли със студена вода. Ставай, баба Марио. Не мога. Ставай, можеш. Слагай краката в студената вода. Дай другия котел тук на скута и слагай ръцете тук. И баба Мария задрема и заспа. Аз се забрали 5-6 жени там и бързо, че баба Мария умира. Може би баба Мария живя още 20 години. Ме среща там, е, Пешо, помниш ли баба Мария, как я спасихме там със студената вода. А доктора вика, всички органи са атрофирали, какво се занимавам аз с нея? И сега на Йосиф мозъка атрофирал. Ето и как вътре погледне и видя, че мозъка му що не помни. Еми, може да не помни, може да такъв дух да го е фанал. Ще се молиме Господ да го освободи. Паника, веднага, олеле, какво стана? Се молиме за Йосиф Господ да го освободи и да му върне паметта. Знаеме от Библията и го вярваме, че е било така. Какво стана с царя на Вавилон? Бог му отне паметта.
От него паметта и го прати да пасе трева като вол. На Валтасар баща му и му каза там, царе Валтасаре, Бог направи така и така с баща ти, а ти защо не се свести да се опомниш, да се габиш тук с осветените съдове от Божия храм. От него мисълта, веднъж Господ ме прати в една църква, така да попитам пастира, който ще говори там. Питам те в името на Отца, Сина и Святия Дух, кому служиш, на Христос или на Антихриста? И той, когато се качи на Амона, аз застанах, където ми се каза да стана там във ъгъла, на стълбите и оттам да го попитам. Питам те в името на Отца, Сина и Святия Дух, кому служиш? И аз не го попитах. Тази се очудих, че той проповядва в тази църква. Обаче той не можа да каже нито една дума. Стои на Амона и мълчи. Стои и мълчи. И тогава пастира там на църката казва, бе, брате, какво става, бе? Ами, изчезна ми мисълта, нямам памет. Може ли Бог да го направи? Може. А може ли да го върне? Може. Може. Затова, като чуете такива диагнози, атрофиран му е черния дроб, атрофирано сърцето, атрофиран мозъка, сигурен съм, че той е доктор, баща му е дал едно агне там да се дипломира и сега говорят атрофирани са органите на баба Мария. Отиваме при майката на Божидар, Божидар Ников, сестра Павлина Никова, не знам дали я помниш, Панчо, тя беше сестра на сестра Костадинка. Костадинка я помниш, нали? Сестра Костадинка. Нейна сестра. Заведе ме той след службата и вика, тя вика, брат Петре, кажи на Божидар да извика лекаря. Бе, мамо, сега излезна лекаря от вратата. А бе, беги, това не е лекар, бе. Той е... не ми говори за такива лекари. Защо, бе, сестра? Ами питаме, вика, колко съм години. И аз като му казах години, той, и си замаят чантата, вики си отиде. И айде из вратата. Викам, сестра Павлина, сега ще извикаме главния лекар и той няма да каже така, защото той не го интересува на колко си години, а го интересува болилите, за да премахне болката. Това го интересува главния. Ама брат Петре, аз съм много стара. Ма няма значение. Молихме се за сестра Павлина и тя на следващото събрание дойде на събранието, застана на пътеката така. Само че там пътеката беше по средата. Брат Петре, мога ли да свидетам? Може, сестра Павлина. Кажи. Брата и сестри, бех тежко, тежко болна, не може да стане от леглото, но Господ ме изцери, ето ме здрава тук в църквата. Обаче знаете ли на колко съм години? Не знаем. 97 и 6 месеца. И пак Господ ме изцери. Еми ще ти изцери, защото Бог не го интересува години. Обаче доктора го интересува. Той като е чул, 97 години и каза, айде, чао. Така че ще се молим и за възрастни, и за стари, и млади. Господ изцерява всяка болест. Така че за Йосиф Господ да го изцери. Колко е стар? 55-6 години. Да се молим и за сестра Петка от Добрич. Има проблеми. За сестра Петрана от Силистра. За сестра Ени има щитовината жлеза и хранопровода. За Сандра, това момиче на сестра Сашка, дъщеря й. За Здравка, Здравка и Яна в Германия. И Яна в Германия. За Мариан Ахилой, Василка Бургас, Петя Коляното и очите. Има ли промяна нещо? Не. Цветелина, страхова невроза на брат Йордан Дъщеряво, Цветелина Бесъние, Захари, не знам какво става с моя
сина на моя братовчец, за спасение и церение. Момичето, което желая да се жени за мюсюлманин, щеше в среда да идва той мюсюлманин, за да се сгодяват, сега са отложени за събота. За събота. С нощи се молихме, Панчо имаше видение, един човек, целия в черно, и лицето му черно, маска тук на главата, като това Батман с рога, и това е, така го вижда Господ. Дали така беше Панчо? Той сега се събуди. Да се молиме за сестра Ваня, се обади една сестра Ваня, болки в ставите, коляното. За Филип, Бойка, Ели, за работа. Да се молиме и за всички ония, които са настинали от грип, имат проблеми. Да се молиме за Ианита, която щеше да дойде миналата събота, обеща и не дойде. На друго събира. Ходиш ли при Макси? Да. Ми ходи в неделя. Ходи. Чуя се. Не, не, сега дали ходиш? Си ходил. Неделя отида, да. Добре. Където и да ходите, ето ти има една бележка. Имам висока температура и болки в сърцето. Снежка. Снежка, взимай бързо мерки. Защото докторите... А, болки в гърлото. Така си го написал като Ц. Добре. Имате ли други да представите някоя новина? Петър. Петър? Да. Какво е развитието там? По-добре? Много. Имало подобрение и... Продължават нов цикъл терапия. Бог да го опази. Бог да го опази, да. Добре я понася. Добре понася. Да, да, това е важно. Да. Има ли друг? Некой? Не виждам. А, ти, извинявай. Може ли за моите деца болни са от грип? Децата ми. Какво име на краката? Не болни са от грип. Децата? Моите деца. Двоите деца, аз разбрах краката, нали си не дочим? Не. Викам, как са болни от грип краката? И имат... Мастерното е, че единия ми син, миналата седмица, беше само гърло го боли и отида на лекар да му даде... Не искаш, я имаш да. Някакви изпити, искаше да... И един вид беше лъжа и сега пък е зле. Сега е много зле. Има температура и си викам дали пък не, защото тогава не е бил достатъчно искрен. Нали, искал е бележка за гърло. А пък и аз днеска му го казах, не знам дали не сгреших, но в момента пък си е с температура и се чувства много зле. Ами не, не само това. Говори с него по отношението му към родителите. Защото много пъти децата боледуват, защото имат ето това, което ние прочетохме, непокорни на родители. Аз това говоря не само за малките деца, но и за големите. Не идват при мене, аз болна, какво ли не? Но още бехме при една болна сестра, сина изповяда и каза. Аз се разбунтувах против баща ми и майка ми се разболя. Защо? Защо е деца едно тяло? Едно тяло. Така че ще се молим за децата ти. Кажи по-натам. Там, като бях при Максим, бях седнал до една женица от Хармали. И ми каза, че баща и там, баща и майка, те е доста възрастни. Дошли за операция с тумор на дебелото черво. И се молили там. Да. И тумор е изчезнал. Докторите втрещени, че го няма тумор. Ако и че е много добре, дай Боже. Бог вика, няма нищо невъзможно за Бога. Разбира се. И така и мен ме насърчи, нали, тето аз дигам очно налягане, нали. Дано Бог да ме изцери, да се смири над мен. Обаче, знаеш ли, аз
съм вземала причастие, когато... Това не го повтара и вече го казах, казах ти. Един път си го изговорила, когато си била неразположена и си взимала... Аз цяло лято бях. Мислим, проблем с... Еми не си знаела, защото така са, такива са учителите. Ето ние бехме ма да, да чуят сега там в Дупница. Това няма никакво значение. Но ето, има ли значение? Ми има. Като го говорим е това... Извиня, може... аз също не съм 100% убедена. Не знам, просто... Бъде тази жена, която се допря до Исус с кръвотечението... Не си убедена и сега 100%, а колко си убедена? 98%. Не съм, честно казано, не съм сигурна. Никога до сега не съм имала. Абе как не си сигурна, тече кръв и мърсоти от тебе и пипаш кръвта на Исус, бе? Как не си сигурна, това е кръвта на Исус? Не си сигурна, защото са ти казали, че това е вино и че това е символ. За това не сте сигурни. Защото не си давате сметка, че докосвате кръвта на Божия Син. Кръвта на Господ, къде се намирате ви? Ето казвам ви, Петър Боргов си замина. И Господ ми казва, Господ, защо стана? Мищото взима от кръвта ми и, да, и не си изми тялото. Да не знам какво е било с него. А не е ли по-важно душата да се смисли? Абе какво философство сега? На жената е забранено да получава в църква. Разбрали ви? Душата е варна, тялото е. Ми защо не вземеш от... туалетната да сипеш чинията си и да хапаш, защото душата ти трябва да е чиста. А чувате ли се какво говорите? Нема чисто, нема нечисто. Носиш тук ерес. Разбери какво ти говоря. Тази жена, която се докосна до Исус, нали също беше, тя се страхуваше, пък се докосна какво беше с кръвта. Е и какво от това? Ма тя не е била неразположена. Тя е имала кръвотечение. Еми да, ама не е била неразположена. Бях просто с проблем, а не аз 3 месеца. И това е било, нали, не е точно... Ама ти сега говориш, не съм убедена. Ти утре пак ще го направиш. Не знам, понеже до сега не са ми го казвали. Нали, не имам... Под проклятие си запомни, какво ти говоря. Ти проповядва сега една лъжа. Че важно е душата да е чиста, а тялото да не е чисто. Така ли? И можеш да спиш някой мръсник там и да дойдеш, след това да вземеш и викаш, тялото е мръсно, но душата ми е чиста. Къде ти е чиста душата на теб? Къде се намираш? Сега си... Даваш ли си сметка какво говориш? Носиш тук една ерес и ще изядеш шамара. Не носи нищо, просто питам, разяснявам. Ама не си, нема да питаш, нямаш право да говориш. Апостол Павел говори жената да мълчи. И ти си непокорна. И на всеко събрание идваш тук и по 5 пъти ставаш да ни обясняваш. Кво ще ми обясняваш? Обяснявам, питам. Ама нема какво да питаш, бе, млъкваш. Немаш право да питаш. Има Слово Божие. На жена не разрушавам, не разрешавам да говори църква. Ако не е ясно да пита у дома мъжа си, ако нема мъж да пита пастира, след службата. А не да ставаш и да получаваш тук, че аз не съм убедена. Еми, млъквай! Абе, млъквай, бе, под проклятие си, бе, жена. Защото говориш, за това си под проклятие. Защо? Много ме нараняваш, нека си не... Млъквай, бе, чуваш ли какво ти говоря? Ще изядеш шамара и знаеш какъв шамар ще изядеш? И после ме питаш откъде ми дойде. Забранявам на жена да получава в църква. Жените ми да мълчат в църквата. На тях не е позволено да говорят. И ходиш насам по там, по тия църкви, дето вече са приели еманципацията и жените може да проповядват. Нема еманципация пред Бога. Еманципация има в партията. Ако си член на партията, отивай там в партията, има еманципация. При Бога няма еманципация. Край. Млъквай. Ма нямаш право да говориш, бе, чуваш ли? Абе, нямаш право да говориш, бе, чуваш ли? Ингония. Айде, напускай, напусни църква. Отиви при Макси, там ти дадат да говориш. Не, понеже повече... Там говориш ти. Няма да се моля за теб. Няма да се моля ни за теб, ни за децата ти. Чуваш ли какво ти говори? Няма да се моля. Къде си дошла тук да смущаваш събранието? За кво си дошла? Кой те води тук? Божия дух ли те доведе? Да смущаваш събранието. И какво смущава
Няма, няма да се моля, ни за децата, ни за теб. Отивай си. Отивай си там при Максим. Максим ви дава думата да бръщолеете какво си искате. Не съм убеден, защото така ви харесва. Да мърсувате и да идвате да осквернявате събрани. Добре, има ли някой друг, който да предложи някаква нужда? Кажи ли ситуация? Да се помагам и за сърцето ми, защото да можете за сърцето ми, така като съм на къщи и колко съм добре, обаче като ходя и малко се забързвам, се чувствам тук много. И сега в момента така. Ще се молим за сърцето ти и за крака на Васил. Ама за сърцето ти искам да ти кажа, че внимавай с храненето. Сърцето има нужда от храна. Аз знам, че ти постиш, ама и с тия пости гладуването не е пост. Направете това, което Господ говори. Правете това, което Той е казал Исус. Ето поста, който избрах. Направи това, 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 да не го повтарам. И тогава, когато направите това, когато не се криете от единокръвния си, когато се смиряваш пред мъжа ти и не искаш ти да командваш дома и възпитаваш децата си във вярата, и тогава като кажеш Господи, той ще каже ето ме. Ама ако се налагаш вкъщи, ако ти какво кажеш, ако ти не почиташ мъжа ти, не го читаш за нищо, може да си помни да постиш колко искаш. Може да постиш и да викаш колко си искаш. Първо трябва да изпълниш това, което Господ казва, и тогава постът ти ще бъде чут. Сърцето е важен орган. Не си играйте с сърцето. Не се преуморявайте. Не се преуморявайте. Много хора се преуморяват и не пазят сърцето си. И казват, ще работя 2 часа, ще работя 3 часа. И колкото работиш? Изкушаваш Бога да видим колко ще издържиш и ще гръмне сърцето ти и свършваш. Мъжете пък са на другата. Доктора каза да не пия алкохол, ама аз си направих вика кюфтета, вземах си едно кило вино, изпих го, ядох сърцето и нищо. Това моя комшия ми го каза. Обаче след една-две седмици се парализира. Отидах при мен, Ване, какво стана бе? Абе, докторите са били прави. Били са прави. Парализира се, в страшни мъки си отиде. Не може да се претоварва сърцето. Нито с преяждане, нито с препиване, нито с преумора. Не може. Ето, знаете колко спортисти си отидаха, защото се преумораваха. Какво да ви кажа? От отбора, където аз тренирах, аз съм само тренирал, имам само няколко срещи, тия, които се пресилваха и тренираха ден и нощ да станат европейски шампиони, станаха балкански шампиони, републикански шампиони и умреха преди 30 години. Измреха до един. Един нема, не съм срещнал един от цяло. Всичко измре. От що? От преумора. От преумора. Това сърце има граници. И затова Бог е наредил 6 дена да работиш и на седмия да седнеш и да си починеш. Не на седмия да идеш на нивата, на вилата и да се скъсаш от работа, а да починеш, да отидеш на църква, да поговориш с вярващи, да прославиш Бога. Затова почивайте, разберете го, отдъхвайте и когато работите, работи 1 час, отдъхни 5 минути. Пази си сърцето, а за теб сега ще се молим за твоето сърце. Добре, друг има ли? Няма. Да се изправим. Малко закъснехме, както винаги, но...
Слава да бъде на името Ти, Господи, прости ни, че не си даваме сметка пред кого стоим. Не си даваме сметка, че нарушаваме Твоето Слово и попадаме под проклетия. Молиме Те, Господи, каквото сме Ти съгрешили, откакто се помним до днес, смили се за нас, помилвай ни, Господи, бъди милостив към Твоя народ. Милост, Господи, за уния, които са по болничните легла. България се е превърнала в една огромна болница. А ето моя колега, бай Георги Дърводелеца, казваше, където църквите са пълни, там болниците са празни. И където църквите са празни, там болниците са пълни. Господи, нашия народ се отдалечи от Тебе и затова е нападнат от различни болести и страдания. Твоето Слово казва, ако слушаш гласа на Господа Твоя Бог и внимателно изпълняваш Неговите заповеди, нито една болест на египтяните няма да се прилепи към Тебе. Но явно е, че ние нито слушаме, нито имаме страх от Тебе и затова народа е болен. И ето едни сте други си заминават наши братя и сестри внезапно. Ние Те молиме, Господи, за тия, които са ни помолили да се молиме за тях. Молиме Те за сестра Натка от Ловеч, която има демонични нападения. Тя отворила вратичка, или не се покорява на мъжа си, или не се покорява в църквата. Има нещо, което тя отворила врата, или се е занимавал с окултни практики. Предполагам, че е наясно, но ние Те молиме, Господи, да я изобличиш да затвори вратата, за да няма достъп лукавия до мислите й, да няма достъп до представите й. Господи, помилвай я и смили се за нея. Молиме Те за това 10-годишно момченце, Юлиан, хубаво момче, вързано от демон на аутизъм, нямо. Господи, смили се за него. Смили се за бащата, за майката. 10 години живеят разделени. Той е в чужбина, праща пари, но парите не могат да заменят съвместното съжителство. Смили се да се опомни бащата, майката да се замисли върху това, което говорихме с нея и да се откаже от тия фалшиви учения. Молиме Те за сестра Райна, допусни, докосни се до това образование под мишницата и цари я и помилувай я, Господи. Молиме Те за сестра Красимира от Левски гът, тя е самотна, проядена с много болести и страдания. Господи, помилвай я, смили се над нея, сили дай, подкрепи я, Господи. Милост за сестра Светла има проблеми с белия дроб. Премахни това образование. Премахни тая сянка, това, тая тъмнина в живота й. Господи, утеши сестра Добринка. Днес тя се разделила със своя съпруг Георги, брат Георги. Ние Те молиме, Господи, Ти да я утешиш, да я докоснеш, а неговото заминаване да стане причина сина му и дъщеря му да се обърнат към Тебе от цялата си душа, за да бъдат спасени душите им, защото си казал, че ако житното зърно не падне в земята, не дава плод, но ако падне в земята, дава много плод. Нека неговото заминаване да даде плод за децата и внуците му. Милост за това момче Методи, Господи, аз знам колко грижи, колко проблеми и скърби имаха тия хора за това момче да бъде отгледано до 21 година с такива проблеми в кръвта. И сега се е надигнал против родителите си. Смили се за него и освободи го от този демон на гняв. Милост за сестра Йонка, много пъти беше предупреждавана и чрез мене предупреди 3 или 4 пъти.
че ще пострада, ако не промени живота си. И сега, Господи, има болки, това седалищен нерв и пречи да работи, да ходи на работа, смили се за нея. Молиме те за Ивелина от Игнатиево, тази майка на три деца е болна и ние те молиме, стопи това раково образование в крака й и върни от смъртта към живот да отгледа децата си. Милост за 14 годишната Добринка, която е в будна кома. Благодариме ти, че тя беше в реанимацията на изкуствен бел дроб сърце, но сега е преместена в детското отделение и те молиме за съвършено изцеление. Милост за сестра Анелия, Господи, освободи от този страх, че ако пие вода, може да се удави или нещо да стане с нея, е страх от водата. Милост за сестра Ваня и цели от световъртеж и дай съвършено здраве, нощ е получила подобрение, дай пълна победа в живота й. Милост за сестра Калинка от Балчик. Милост за Йосиф, Господи, цери мозъка му, върни паметта му. Върни паметта му, Господи, за да се утвърди целият този дом и род. Благослови сина и дъщеря й, снаха й, зети, благослови ги, прибави ги към спасяващите се. Милост за сестра Петка и за дъщеря й, и особено за внучетата и тия близненца на 5 години, и цели очите на едно от децата. Господи, помилвай ги. Милост за Петрана в Силистра и за нейния дом, където се събира една малка група християни. Пази ги, пази ги от вълци, облечени в общи кожи, и дай им да четат Евангелието и да се смиряват и да го изпълняват. Милост за сестра Елия. И целището ви на тъй жлеза, Господи, и хранопровода, и дай съвършено здраве и съвършен мир. Милост за Сандра и цели това момиче, Господи, това дете го върни от смърт в живот. Милост за Здравка, милост за Яна, Господи, която е в Германия, майка на 4 деца, едното е съвсем мънинко. Моля те и цели я, за да отгледа и възпита децата си в вярата. Господи, ти знаеш за това, което стана с Мариан. 14 години е бил неподвижен и през лятото след една молитва се раздвижи, надигна се. Сега и пръстите са започнали да се раздвижват от колената надолу и неподвижен, но пръстите са започнали да се подвижат и ние вярваме, че ще бъде съвършено и царен. Но му помогни да се опомни, да бъде твърд и да изсвърли тая книга, в която се говори за раждания, да изгори тая книга и да изсвърли и да не мисли, че не е от значение. Защото много хора, които са внесли разни мерзости в домовете си, казват, ето не може ни толкова Бог велик да ме изцели и без тия работи да седат домови. Може, но няма да иска. Той иска да очистиш дома си, да се осветиш. И Мариан да очисти дома си. Защото Господ казва, бъдете ми святи люде. Господ иска да освети домовете ни, а ние не искаме и затова ни притиска. Молиме те за Василка от Бургас. Придай вяра, защото казаха братята, че се е обезверила. Има рак на дебелото черво. Милост за Петя, Господи, смени се за това момиче и цери окото му, и цери коляното му. Но най-вече те молиме, придай вяра. Всички сънища, видения, обстоятелства са Твои, Господи. Употреби ги, Петя, да повярва, да извика към Тебе със цялата си душа и сме сигурни, че Ти си мощен и силен да се справиш за изцелението на очите и на коляното, защото сме сигурни, че ти изцеляваш и ние
Пяхме песента за слепия Вартимей. Ако той не беше извикал, щеше да си остане така. Когато ти мина покрай него, кой минава? Исуса Назарянин. Исуса и Сине Давидов, помилвай ме. Ето това искаш и от Петя. Да извика от цялото сърце, Исус е Сине Давидов, помилвай ме. Молиме ти за сестра Цветелина, което страда от безсъние. Милост за Захари, Господи, спаси душата и изцели тялото му. Молиме ти за това момиче, което в събота може би ще се изгоди за този мюсулманин от Сараево. Тя си въобразява, че там ще отиде като мисионерка. Ние те молиме да я срещнеш, да я събудиш, да се опомни. Господи, милост за тази сестра Ваня, която се обади по телефона и каза, че има болки в ставите, в коляното и в мускулите. Изцери я и помилвай я. Смени се за Филип, за Бойка и Ели, за работа. И за всички останали, които имат нужда от работа, Господи, помилвай ги. Молиме те сега за сестра Цецка, докосни се до сърцето й, Господи, и цели сърцето й, сили й дай, укрепи сърцето й, Господи. Молиме те за брат Василий, цели крака му, от пръстите нагоре, цели му крак, Господи, докосни го от това, ако е болестен магьоснически дух, Господи, смамри го, свържи го този дух и отстрани го от неговия, от неговото тяло. Молите, Господи, за брат Кирил, за синовете му. Молите за Кирил, освободи го, Господи, от тая зависимост, от хазарта. Мир дай в душата му и направи така, че да бъде свободен, за да не го мамят повече и да го убират. Молиме те за Красимир, Господи, освободи го от цигарите, освободи го и от алкохола. Направи така да се погнуси от цигарите. Направи така да бъде свободен от алкохола и да не желая повече никакъв алкохол. Господи, смири се за всички Твои люди, които искат да работят, помилвай ги и благослови ги. Милост, Господи, за сестра Снежанка, има температура и болки в гърлото, докосни се до нея. Умъртви вирусите, бактериите, температурата да се нормализира. Както това стана с тъщата на апостол Петър, имаше огница, температура и след като ти положи ръце върху нея, огницата я остави и тя ви слугуваше. Така те молиме направи и с сестра Снежана. Мини сега от човек на човек, мини, Господи, от сърце на сърце, развържи ни, освободи ни, помилвай ни, утеши ни и цари ни всяка болка и всяка немощ освободи от нас. Молиме те, Господи, дай спасително покаяние на Анита, защото като се обажда по църквите, навлича на себе си проклятие. Помогни, укроти духа й да мълчи в църквата и да изпълни Твоята заповед. Душе святи, когато ти си изговорил и записал чрез апостол Павел, като казваш, ако някой е пророк или има Божия дух, ще разбере, че тия заповеди са от Господ. Жените да мълчат в църквите. Господи, слава да бъде на името ти. Благодариме ти и те славиме, свята Тройце. Молиме те за всички уния, които са ни помолили да се молиме за тях там, където са, където и да са, помилвай ги, Господи, смени се за тях. Уния, които са попръснати по целия свят, наши сънародници, помагай им.
Помагай им, Господи, бъди с тях. Милост за децата на християните, Господи, светът ги завлича. Смили се за тях, Господи, помилвай ги. Смили се и за децата на Анита, Господи, да не страдат заради неразумието на бащата и майката, но привлечи ги към себе си, те вече са на възраст, да познаят истината, да приемат истината и истината да ги направи свободни и здрави. Господи, помилвай всички Твои люди. Молим Те за всяка молитва, за всяка въздишка. Молим Те, Господи, чуй от небето и изпълни желанието на братите и сестрите да бъдат здрави, да бъдат силни. Благослови домовете ни, благослови роднините ни по плът, привличи ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Амин. И сега, Господи, желаеме да Ти се помолиме, Отче Святи, правени с молитва, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци, пред една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има видение, ще бъдат изповядани. За матка. Още имаше кафяло бяло куче, същото куче, само че седи, този път не лая. За Методи.
дърво без листа. Значи с нощи лаеше кучето, средно на ръст, черно, кафяво-бяло куче, с такава плоска муцуна. От типа на тия английските булдоци, какви са ни видно. Ето ли? За Методи дърво без листа. Да, записвам. Ако трябва да записваш. За момичето в будна кома виждам висок мъж, който държи малко момиченце за ръка. 3-4 годишно може би. Там. Друго. За парализирания човек, скелет, този, който от Ахелой ли, къде беше? Ахелой. А това е предишното, беше за Добринка, дето мъжа държи... Да, да, да. Ахелой, какво виждаш? Скелет. Висок мъж държи малко мъжа. Това го записах. За будната кома, която... Записах го това, бе. За Ахелой вариант. За парализирания скелет. Скелет. От Ахелой, който е. Дето има окултна книга. Да. За Петя се чува маршова музика. Така като военна маршова музика. Ами, много. Маршовата музика трябва да е войник, нали? Да, там. За християнката, която иска да се жени за мюсюлманин, да не бъде. Синът на Кирил, който е хванат от дух на хазарт, един влак върви с голяма скорост по линията, по релс. И за жените да мълчат в църквата, открит военен джип върви. Първата жена, имаш ли някаква жена в началото, се молихме с нея, Петрана или нещо такова? Натка има демонични нападения. Мисля, че това ми прилича на едни ръце с по-продълговати и тъмни ногти. Тъмни ногти. Друго. Ами Красимир, на мен това ми прилича на очички, тъмни очички, на черни очички на някакво животно, може би е гризач за Красимир. Ама Красимир или Красимира? Мъж, мисля, че за мъстаж. Някакви черни, малки черни очи. И мисля, че са на живота. На това ми прилича. Така. Ами, да се изправим, е.
И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С народа ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В цялата ни страна. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До събота, живи и здрави!